До две седмици Министерският съвет ще разгледа за одобрение концесията на летище София. За Пловдивското решение може да има още тази седмица. Намирането на стратегически инвеститор за столичното летище е приоритетна цел вече на няколко правителства. От авиационния сектор също чакат частник да поеме най-голямата ни аерогара. Пловдив влиза утре на Министерски съвет, София може би след две седмици. Цялото летище то предвижда, освен терминала за пътници, предвижда изграждане, но то е заложено в инвестиционната част, изграждане на карготерминал. Московски посочи, че се подготвят и концесиите за пристанищата Видин юг, Руси-исток и Русе-запад. По думите на министъра, концесия вече ще може да се отдава и за 99 години. Поправките в закона ще ли да дадат повече гъвкавост както на концесионера, така и на съответното ресорно министерство, което ги отдава.